Здравейте! Имам един въпрос. Кажете ми колко често, когато се будите сутрин, се чудите какво да закусите? А колко често прибягвате към нездравословните храни? Аз имах този проблем преди. Но откакто разбрах за продуктите на My Healthy Fusion, вече съм напълно убеден как искам да започва един мой ден. Това са 3 различни вкуса. Балансирани микса от сурови ядки семена и супер храни, които са създадени така, че да ви осигурят едно цяло хранене без излишни калории. Аз лично ги консумирам и преди тренировка. Okay, let's go. My Healthy Fusion. Защото ме зареждат с енергия, осигуряват ми абсолютно всички нужни съставки, без да ми издуват стомах. А за хората, които искат да свалят някой друг килограм, My Healthy Fusion е правилният избор, защото натуралните съставки в тях забързват вашия метаболизъм и по този начин вие отслабвате здравословно. Карайте в ежедневното си меню My Healthy Fusion и вие ще сте в топ форма. Айде! Чао!